Тя е много яката си. Аре, втори опит. Тя изглежда супер изи, бе, брат. Тя е изи, бе. По 70 демидж би. Само да целиш. Аз къв съм нещастник, няма никой да целя с нея, това е друга тема. Аре, пуснах щита, давай. Аре, тука, тука са много. Аре, държа strong defense. А, така. Аре, тук. Прецакам хилинга на дървото. Ма убият. Еее. Дървото ма оцели. Фак. Е, браво, бе. Браво, бобе. Добре, добре, фанахме ли го това иначе? Да, окей. Да, да. Е, аз чем да пускам щита, чакай. Оу, шит, ние играем от лявата страна на това. Дракончето, дракончето. Не опитвам се, но ето. Много бързо умирам. Фак, аз праднах при тия коп, брат. Тъпата костенурка. 100 щит, бате, много ме дразни. Фак то солджер, брат. Пребава ми живота. Мога ги планкна как си трябва. Аз си дигам само демиджа, брат. Без нищо друго. Мен трябва демидж хил. Сложира на дръжка, обаче. Гледа билката, какво мисна. А, удари го. Да, бе. Айде. Добро. Айде, умря. Точката. Айде, изгора. Не, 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 не. Взехме ги, бе. Его, бе. Е, една игра да не върви като първо. Но, не се знае. Дървото е отляво, бе. Нищо, поне взехме нещо като първо. Давай. Оф. Айде. Айде, бой, бой, бой. Айде. Дървото тук зад мен. Но те си послаха лутовете. Те не ще прати с тилото още? Да, единия става бая кръв, другия става бая мръв. Не бе сериозно. Ооо, браво. О, фак, костенурката се криши въгъла. Оооо, леле, как губих то! Ох, съм крив обаче, не истина. Фак, костенурката на дришка! А, така. Би го, би го. Е, ще пусна лута да ги виждате. Айде! Тя каси ми изглежда много лесна, бе. Аз само ги кенсървам. Мислях, че тъй ще го блокира, дейба. Ай, убиха ме най-накрая. Дай, дай, дай. Не, ние почти сме ги бутнали, още малко не става. Има 30 секунди. Фак тоя солджер, брат. Точката, каква е курва. Бум. Не, почти, почти. Убиха ме мене, иначе за малко. Те някой държи да бутат, ще го бутат назад в момент. На количките има ult, има ult, ако държите има ult. Аз нямам маунт. Само наше там. Фак, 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 фак. Стига, аз тъмно дойдох, бе. Бах.
Нищо, бе, поне взехме една точка, така че. Едно-едно. Това си че и от тежките игри, сигурно. Та няма ли да стане и спорт, бе? Ще има 2017 турнир, между другото. Тай го. Те ще я портват за PS4 Xbox One. Това го казахме вече, бе. Даже вече е почнало Close Bet. Аре, влизаме... Аз ще ги кенсървам някъде от далече, бе. Аз за нас си пускам лута. Айде, пуснах. О, не, то си пусна веднага лута. Ама не мога оцеля. Оцеля ли някой? Не. Един път мога оцеля, човек. Катка не оцеля никой, бе. Не оцеля никой? Костюрките отзад, костюрките отзад. Видех, забелязах, брато. Набих и демич. Не държка, а така. Дръпам, че това няма, браво. Ахаха, как го убих. Зад нас, Soldier. Охохо! Soldier boy, Овени, йо! Soldier boy, Овени, оооо! Soldier. Еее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 
Найс, бе. Дръж, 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 билка, дръж, дръж. Солджера от дясно. Аз ти. Дръж се, дръж го, дръж го. Пана ли го? Не. То си хил, брат. Аз съм в базата в момента. Аз съм и в базата. Пускам му да вие къде си. Нищо, нищо. Нищо, нищо. Фак. Тама ще ги видиш десет. Не, не, няма. Фанаха ме, ще умра, ще умра. Той е смърнал от цъка от цъка. Как се получи, че я гуснах се и... О, няма фана. Как го фана? Защо не избиват? Не, не избиват, ние държим поинт за сега. В момента никой не е на поинт. Ето сега си на поинт. Е, сега се чувам. Айде! Доживей косонурката. Фак! Аз съм сигурно най-кривата каси в цялата игра, бат. Ти двата са от лявовата, тия солджера и... паралелен пипът. Чочката. Чочката, бе. Сна хубавата, че май. Биха ма като пиленци, давайте. 1% имате са там. Аре, че го взимат момчета. Аре, ми спалмвам са още. Стига да е, трябва ли го вземат това? Май ще върши го вземат. А, не, не, да влизаме, да влизаме, да влизаме. Дръж! Солджера да го духа, брат. Рескам постоянно, брат. Аз дори въобще не се трябва да съм тука между жулите. А, така. Само костюрката, само костюрката. Айде! Е, това е. Чочко. Е, това е, брат. О, леле, как ги обърнахме тука. Сапш. Тоя рунд, бате. Еми, това беше пичове, да нова ви харесал. Ние сме... Аз съм крифа, ама не аз зачем. Чао. Аз... Ти педерас.